Чакай, бе. Свещи. Писна ми вече 5 път тази седмица. Сега ще напиша едно оплакване. Остава дума къде. Сега нямам и микрофон. Зад слово. Я да видим сега, какво да напиша. До Комисията по социално-битовите въпроси на учащите на Медицинския университет София. Какво да пише? Какво ще пише в тази молба? С настоящия документ моля да бъде преместена от сегашния си адрес Студентски град, блок 46, вход А, етаж 3. Глупави свещи. Само люби научите от тях. Ти ще ми писнал. Те идиоти. Така, що искам да се местя? Що? Защото твърде често ми спира тока. Да. Текущите проблеми започнах още в началото на зимния семестър, когато трите първокурснички Росица Петранова, Ася Бойчева и Петя Манолова бяха настанени в моята стая. Не ме разбийте погрешно, нямам нищо против тях. Само че след като измина една седмица от началото на лекциите, едната от моите нови другарки реши, че повече не може да яде закуски от баничарницата от среща и веднага предприе мерки по здравословно хранене. Това беше Ася Бойчева. Родителите й веднага изпратиха пари и тя си купи чисто нови малък хладилник, печка и микровълнова, за да може да си приготвя нормална храна. Както и кафе машина, кухненски работ, миксер, тостер, фритюрник, тенджера под налягане. След като си набави всички тези уреди, госпожица Бойчева се зае с приготвянето на първата си официална вечеря. Естествено бях поканена и аз, но до хранене така не се стигна. Ася беше купила 10 скумрии, със съмнително качество, разбира се, както каза тя, на много изгодна цена. Остави ги на масата в коридора, да се размръзат хубаво, да умижат всички обувки и балтата, естествено. В началото се търпеше, но след като започна да пържи, докато говори с майка си по телефона, положението излезе извън контрол. По целия пот се валяше брашно, олио, пръскаше по стените, а вонята сигурно се усещала и при съседите. Нещата щяха да бъдат поправими до момента, в който госпожица Бойчева включи радиото и с него не претовари съвсем и без това старата мрежа на блока. Тока изведнъж спря, каква изненада, и твърдящото олио след няколко пукта застина. Излишно е да казвам, че нямахме нито свещи, нито фенерчета. Без.